Ще се почва след 20 минути. Ама на време за часа. Здравейте, госпожо! О, да, аз отдавна станах. Тук вкъщи оправях, шетах. Да, ама не ви чувам. Айде! Така, да. Здравейте, ученици! Започваме урока с нещо... Какво, не ме виждате? Чакайте, сега ще пусна камерата. Ей, откъде се пускаш тая камера, бе? Да, това, за което говоря, се намира в долния край на страницата. Ами ето, тук така, виждате ли го? Откъде се пускаш този видеочат? Че са ми почва... Георги! Катя! Кой ми звъни пък сега, бе? Ало?